В борба с 170 кг, след като е преодолял 150 и 160 кг. Трети опит на Агрис Казелникс, неуспешен за съжаление на 170 кг. И сега Робърт Шепански успешно преодоля и 170 кг, след като записва в актива си 150 и 160 преди това. И сега Ярно Хамс в борба с 175 кг. Ако ги повдигне Ярно Хамс, определено перфектно изпълнение и държавен рекорд за Холандия 175 кг. Най-високата тежест повдигната във второ спринт гранд при България до момента. И сега конкуренцията в локлифта на Ярно Хамс, Яни или Кайнен, който също прави опит на 175 кг. Да видим как ще се справи финландеца. Перфектно изпълнение. И държавен рекорд за Финландия 175 кг. Сега Ервин Катона на 180 кг. Ако успее да ги повдигне сърбина, определено и холандец и финландеца ще бъдат доста огорчени от неговото постижение. Повлекоха го, все пак това са огромни килограми. Както знаете, дръжките са перпендикулярно, което доста затруднява състезателите. Неуспешен опит за Ервин Катона, но ако беше успял да ги повдигне, определено щеше да разочарова своите претенденти. Отново Ервин Катона на 180 кг, най-високата тежест, която се пробва в днешното издание на Гранд При, кръг от световното първенство. Определено няма да има сили Ервин Катона, за съжаление. И така най-високите тежести 175 кг, вдигнати от Иле Кайнен и от Хамс, които записаха държавни рекорди за Холандия и за Финландия в днешното състезание. В периода 2002-2004 година е бил несменен шампион на България. И сега пес за една от най-атрактивните дисциплини, камъните на Атлас, пръв Здравко Занев. Първата топка тежи 130 кг и трябва да се качи на 170 см височина. Следващата платформа е 160 см, следващата 150, като топките прогресивно нарастват. Почва с 130 кг топка, 150, 160, 170, 180 кг топка, като 180 кг топка трябва да се качи на 1,30 м. Това са стандартите за световно първенство и то най-тежкото издание, тъй като се тръгва от 1,70 м, трябва да се повдигне 130 кг топка. Наистина Здравко Занев има перфектна техника, но височината му определено доста го затруднява, тъй като той е 1,82 м, а все пак стойката е 1,70 м. Просто трябва да се научи Здравко Занев да качва топката на рамото си. Сега Забо, който доста по-едър от Здравко, но определено има същите затруднения. Значи техниката за която говорихме, да постави топката на рамо, за да може да я качи, да видим. Ето първата топка успя да качи Сабо 130 кг, вече качени на 1,70 м. Следващата топка е 150 кг, трябва да се качи на 1,60 м. Да видим как ще се представи унгареца. Определено той има така доста висок опит, доста топки явно е качвал на различна височина, а нашите състезатели просто им липсва опита. Ето 150 кг на 1,60 м, много сериозно постижение, все пак световният рекорд 232 кг топка и половина принадлежи на Феките, унгарския състезател, който е легенда в страната си. Отказа се на 160 кг, които трябваше да се качат на 1,50 м. Сабо
Да видим как ще се справят останалите атлети, тъй като това се оказа поредната много тежка дисциплина в днешното състезание. На старт Тобиас иде. Ето техниката, за която говорихме. Поставя на рамото си топката, но дори при добрата техника, с която разполага, все пак 130 кг на 1,70 м са много сериозно предизвикателство. Първата топка обаче е качена. Сега да видим как ще се справи с 150 кг топка, която трябва да се качи на 1,60 м. Много добре. Мощно я качи Тобиас иде. Сега да видим на 1,40 м, 160 кг. Иска допълнително лепило. Да видим дали дали ще се включи в лимита от 60 секунди. Без проблеми подходи към нея, но да видим дали ще успее да изхвърли на необходимата височина. 1,40 м за 160 кг топка е доста сериозно предизвикателство. Отказва се Тобиас иде, две качени топки за 44 секунди, 18 стотни. И сега Владо Ризов. Владо не е тренирал точно с тези уреди, тъй като те станаха буквално в деня на състезанието готови. Качвал е на 1,70 м 130 кг топка, но на друга стойка. Дано да му изиграе лоша шега. По принцип все пак Владо е доста висок. 1,92 м, 140 кг е в момента. Много малко му трябва на Владимир Ризов. Перфектно. Това не трябваше да се случва. Просто падна от ръба топката. Както виждате, Владо Ризов доста е потренирал и е схванал техниката, без да ги качва на рамо, направо ги изхвърля горе, без да се затруднява да ги слага на краката си. Определено обаче мал шанс, лош късмет за Владо Ризов. Много малко му трябва, за да премине топката. Явно, като не е тренирал тази техника с поставянето на рамо, може и да му изиграе лоша шега. Определено той не ги усеща тия 130 кг. Много лош късмет за Владо Ризов. Но той не се отказва типично в негов стил и до последната секунда ще се бори и да успее да качи топката. Но само времето на Владо Ризов да не изтече. Той има 60 секунди да качи камъка. Поне да успее да качи 130 кг, за да не запише 0 в това упражнение, тъй като това ще го върне доста назад в класирането. Има за какво да се ядосва Владо Ризов. Просто наистина на мал шанс. И сега Агрис Казелник. Доста опитен състезател. Той определено не само, че не усеща тежестта, но толкова вече рутиниран и обигран в качването на различни височини. Казахме, латвийската школа е една от водещите. Ще не го затрудняват. Просто многократно се е сблъсквал с качването на най-тежката версия на топките на различна височина, което допълнително пък затруднява упражнението. Този тип упражнение с тези килограми на топките се пускат за финален кръг на световно първенство. Така че София определено може да се гордее, че на Гранд При България ще са ползвани тежести като за финален кръг на световно първенство. Извинявайте. Това със сигурност е най-добрият резултат до сега. Той е дело на Агрис Казелник. И сега Ярно Хамс, победителя от Гранд При Холандия. Ярно Хамс също има доста сериозен опит
в качването на различни по тежест топки на различна височина. Като виждате, невероятна техника демонстрира Ярно Хамс. Просто, освен че е много техничен, той и доста така ловко успява да намести топките. Невероятно постижение за Ярно Хамс. 5 топки са горе, 38 секунди 18 стотни. Той успя да качи от 130 до 180 кг, през 10 кг се повишава тежестта на топките и с 10 см разлика в платформите. Сега на старт Ервин Кантона. Ервин Кантона е много силен на топките. Перфектна техника демонстрира и той. Вече 150 кг топка е върху 160 см. Сега 160 кг върху 150 см. Просто няма усети как я запрати върху тежестта. Определено застраши по техническите лица. Вече и те са свикнали да вдигат такива топки, защото това е доста опасно, начинът по който изхвърли топките. Отново 5 камъка са горе, 45 секунди 18 за Ервин Кантона. И сега Яни Иликайнен. Финландският шампион. Определено Яни Иликайнен ще се бори за първо място в това упражнение. Неговото тегло и неговия ръст и сериозния му опит просто са предпоставка за първо време. И 170 кг са на 1,40 м. Сега остава последната топка от 180 кг, която трябва да се качи на 1,30 м. Да видим дали ще се справи Яни Иликайнен. Определено губи време. Отказа се необяснимо защо толкова лесно качи другите топки. Яни Иликайнен остава с 4 топки за 21 секунди 12 стотни. И сега на старт Робър Щепански. Определено лидера в това състезание. Робър Щепански е само 135 кг и е висок 1,83 м, но това не му пречи да е номер 1 до момента. Сега да видим как ще се пребори с едно от най-сериозните изпитания, не само в това състезание, но и по принцип. 3 топки вече са горе, много добро темпо за Робър Щепански. Четвъртата 170 кг върху 1,40 м повдигната и остава последната 180 кг топка. Наистина много тежка топка и много тежко изпитание. Тя трябва да се качи на 1,30 м, няма усети. Просто няма усети Робър Щепански. 46 секунди 72 стотни, 5 топки. Чудесно представяне на Робър Щепански от Полша. Полис 72, 46, 72. What is your expectation? I'm angry a little because I lose second place and 1 point and I was too many. Аз съм малко ядосан, защото изпуснах второто място с една точка. Направих 2 грешки на кобилицата и на локлифта. На 180 кг не можах да ги фиксирам, да ги задържа и това ми струва 2,5 точки. Робърт е много силен, върви 5 и 6 в генералното класиране последните няколко години. Аз очаквах, че Робърт ще е победител от самото начало, но второто място беше отворено. Но всичко е наред, нямам контузии, чувствам се добре. Трето място също не е лошо. Това е трето състезание за мен в България, 2 пъти в София, 1 път във Варна. Обичам да идвам тук, защото Сърбия и България много си приличат. Същите хора, същата музика, всичко е същото. Обичам България.
And I love come here because Serbia and Bulgaria almost same thinking people, same music, same everything, almost same. I love Bulgaria. Thank you. Thank you. Very good. Много добре, много съм доволен от моите резултати. Tired. Yeah, but still a little bit happy because Аз съм щастлив, защото имам нов национален рекорд на локлифта и на камъните. Стартирайки се чувствах зле, гадаше ми се, на първите 3 упражнения не се представих добре, но след това се пооправих и видяхте, че представянето ми се подобри. В крайна сметка съм доволен. За първи път съм в България, красива страна и вижте, имате красиви сгради. Наистина са невероятни. Ами трудно от организационна страна, горещините ни затрудниха доста, свършваме късничко, общо взето 2 дисциплини отпаднаха, но просто нямаме време, а и не можеше и по-рано да стартираме заради горещините, но надявам се да се е получило, иначе много сериозни постижения като техника, като направени рекорди и въобще много тежко състезание, да и самите атлети го казаха, може би не очакваха като за пръв път в България толкова тежко състезание, но пък ние трябваше да покажем, че и нашите момчета са много силни. Сега истината е, че все пак това са 7-те най-силни в момента състезатели в света, все пак гордо се, че имаме и 2 българи в най-силните мъже. Моля. Крайното класиране в днешното състезание. Здравко Занев остана на 9-то място с 7 точки и половина. 8-ми Тобиас Иде, Германия с 13 точки и половина. 7-ми Зоот Забо от Унгария с 14 точки. 6-ти Владо Ризов, невероятен успех с 18 точки. Агрис Казелник с 26 точки. На 5-то място 4-ти Ярно Хамс 33,5 точки. 3-ти Ервин Катона с 35,5 точки. 2-ри Яни Иликайнен 36,5 точки. И 1-ви Робърт Щепански от Полша с 40,5 точки. Наградите се връчват от госпожа Диана Кишкинова, собственик на минерална натурална вода Торо Спринг, генерален спонсор на мероприятието Гранд При България. Госпожа Йорданка Фандъкова, зам.кмет на София, връчи почетни плакети и шампанско на победителите. От името на кмета на София плакети, за да донесат спомен от нашата страна и от нашия град. Чака своите герои. Така, кой казва, че няма да превалите? Гран При България Торо Спринг се реализира благодарение на генерален спонсор Торо Спринг. Водата е живот. Под патронажа на Бойко Борисов, кмет на град София и гостоприемството на Столична община.
Енергоспестяващите бойлери Дипломат серия Океан от Елдом Инвест. Камиони и автобуси BMC България. Вивател. Всички говорят. Вземете уникалната 6-камерна система Блик. Блик. Ние не сме артисти. Медийни партньори. Нова телевизия, Евроспорт, Радио Фреш.